Здравейте отново. 17 минути остава до 9 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Можете да ни слушате и на 105.6 Радио Европа новините сега. Да ви представя следващия ми гост, Ангел Джамбазки, евродепутат, заместник-председател на ВМРО. Здравейте, добре дошли. Здравейте, добре заварили. Добро утро. Господин Джамбазки, знам, че със сигурност сърцето ви тегли към добрата новина от Македония. След малко ще говорим и за нея, но нека първо да ви потопя в нашите български родни страсти. Ето Македония същото. Да. Смисъл, там няма много разлика. Добре, да не спорим по този въпрос. Македония е суверенна държава. Господин Джамбазки, очаквате ли Валери Симонов да се извини? Трябва ли да се извини? Вие във ВМРО солидаризирате ли се с неговото изказване за кресливите жени и техните уж болни деца? Цитирам. Позволете ми да не обсъждам надълбоко тази тема по няколко причини. На първо място, господин Симеонов е наш коалиционен партньор и всеки такъв коментар в тази ситуация би бил по-скоро вреден и по-скоро наливане на масло в огъня. Но все пак ще си позволя няколко думи. На първо място, гледах тази реплика в едно предаване, което е изключително враждебно към господин Симеонов. Кое предаване, господин Джамбазки? А предаването, което стана известно с поставянето... Говорите за господари на ефира, които обаче, за да сме честни, пуснаха репортаж едно към едно от ефира на телевизията на господин Симеонов. Напълно е възможно, само че преди този репортаж може да е имало друго, след този репортаж може да е имало друго. Може да е имало въпрос на водещи, може да е имало някакъв друг разговор. Не, то си беше репортаж. Не мога да кажа. Но преди една седмица никой не вярваше на господарен ефир и с основание, нали? Сега, защото направиха да ви кажа честно, може да се опитам да завърша едно изречение. Тема. Извинете, обаче само да вметна, че сега заради поведението на един репортер на господарен ефир не можем да съдим сега Поставите. За всичко, което са направили те. Освен този репортер, имаше един оператор, който кличеше и правеше фалшивата новина. Мисълта ми е, че това е репортаж от ефира на телевизията на господин Симонов, който те излъчват. Така. Защо го излъчват обаче? Защото тези хора направиха фалшивата история с бития ваш колега, с който хвърлиха много силно петно върху цялата ви гилдия. Това сме съгласни. Само че освен репортер и оператора, там има продуценти, там има редактори. Нали сме наясно, че никой тук... Вие двамата не правите телевизията в момента. Има хора в апаратната, имате си продуценти, имате си редактори, хора, които седят за телевизионна политика, разбира се. Така че, когато се случи тази отвратителна история, тогава господин Симеонов написа едно дълго писмо, в което разобличи самото предаване, не конкретната телевизия дори. Така че те му имат зъб. От тук нататък как се разправят и какво се разправят, това вече не мога да коментирам. Самото изказване не знае в какъв контекст е било казано. Знаете, че има голяма тема свързана с фалшивите инвалидни пенсии. Знаете го, нали? Знаем го. Знаем го, че от години нашата осигурителна и здравна система се източва чрез фалшиви пенсии. Вчера беше празник на българския лекар. Обаче има лекари, които подписват фалшиви телкови решения. По този начин източват системата. Нали така? Така че не знам дали такава е била връзката или не. Не мога да коментирам от тази гледна точка. Значи. Доколкото знам, господин Симеонов е направил изявление в своя страница в социална мрежа. Не знам дали той го е писал или не. Има своята позиция. Той казва, че стои зад всяка своя дума и че истината боли. Това е негово право и негова позиция. Въпросът е това не вреди ли на имиджа на правителството, защото вчера от Брюксел премиера Бойко Борисов се извини, каза, че не може да отговаря за действията на вицепремиера, а пък позицията на Симонов дойде след това. Да, не може да отговаря. Министър-председателя не може да носи отговорност за това какво ще каже или друг министър. Понеже се чудите дали не са изкарани нещата от контекста, този закон беше започнат, цитат, от репортажа на телевизия СКАТ, не от господари на ефира, те само го излъчват. Този закон беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд тея уж болни деца, без грам майчинско чувство, грижа за тях. Просто ги използваха по най-безсъвестния начин като инструмент за постигане на техните чисто материални цели. Затова казвам, че законопроектът е заченат гряк. Законопроектът за хората с увреждания. Аз не бих се изразил по този начин. Не бихте. Не. Обществото ни дължи много на хората в неравностойно положение от много години. Но тук пак се върна назад. Без значение какъв е речник на господин Симеонов, няма както и да бъде упрекнат за ситуацията на системата в социалната система в здравеопазването. Просто защото заместник министър-председател от една година. А тези процеси тъкат повече от 30 години. Безспорен факт е, че като общество трябва да се срамуваме от отношението си към болните хора, към инвалидите, към хората в неравностойно положение. Всички ние, без значение дали заеме политическа позиция, изборна позиция или някаква друга. Защото всеки един ден от тези 30 години
сме затваряли очите пред проблемите. Майките така, на децата с увреждания, които протестират от няколко месеца, господин Джамбазки, казаха, че вече искат оставката на господин Симеонов. Очаквате ли да има такава оставка? Не мога да кажа. Господин Симеонов, оставката му искат през ден, с повод и без повод. Напълно ще разбере емоцията на тези български граждани, ако искат такава оставка, но не мисля, че с оставка в момента нещо ще им реши въпроса. Може ли правителството в момента да понесе оставка на вицепремиера Валери Симеонов? Поискана или подадена? Не, нямам съмнение, че правителството може да понесе оставка на всеки един свой член. Но не мисля, че има нужда от това. По принцип, искахме да коментираме и това, което се случи във вашата коалиция през тази седмица. Действията на Волен Сидеров, отново Валери Симеонов също беше намесен там. Атака и НФСБ се карат. Вие трябва да влезете в ролята на помирители, вие от ВМРО. Възможно ли е да се случи това? Вътрешни отношения не желая да коментирам. Предстои коалиционен съвет във вторник. Там ще се уточняват отношенията между участниците в Обединени патриоти. Факт обаче, че има коалиция Обединени патриоти, факт е, че тя е съставена от Атака, НФСБ и ВМРО, или в какъвто ред искате ги подредете, това за мен няма особено значение кой ще бъде сложен първи, втори или трети. И факт е, че аз не виждам никакъв проблем нито господин Сидоров, нито господин Симеонов да водят свои разговори с останали политически субекти. В край на краищата трите политически партии са легитимни политически субекти, имат своите биографии, имат своите отношения. Историята на отношенията между различните участници е много дълга и тя има своите натрупвания, които не винаги са за добро. За добро обаче да има действие по обединение, по събиране, по слушане на български народни приказки в стил Кобратовия сноп и надпис Съединението прави силата, а не разделени. Така че лично моята гледна точка е, че трябва да се надгражда, не да се разваля. Вие смятате, че има път назад. Има път назад към мир. Аз смятам, че има път напред. Назад път не ни върши работа. Българските граждани нямат нужда от нови разделения, път назад. Имат нужда от защита на... Било проблем за вас от ВМРО, ако Волен Сидоров е ходил в сараите при Доган, както каза Валентин Касабов от НФСБ. Между другото, самия Волен Сидоров отрече. Но това е един сюжет, който се завъртя тази седмица. Няма как да коментирам хипотеза на хипотеза. Какво е казал господин Касабов? Има ли някакви... Чисто теоретично. Това са твърдения, между другото, на Валентин Касабов. Той каза, че има много сериозни доказателства, беше в BTV. Няма да... Пак казвам, няма да коментирам вътрешни отношения. Това само ще налива масло в огъня. Няма нужда от това. Добре. Все пак, още нещо да ви попитам, за да не кажа, че не ви питам нарочно. По повод Валери Симеонов, имаше такива, и включително и Корнелия Нинова. Тя казва, в коя европейска държава ще остане вицепремиер господин Симеонов, ако каже подобно нещо за майките на деца с увреждания? Госпожа Нинова се опитва да политически изключително грозно да се качи върху този протест, с което ще го провали. Категорично ще го провали, защото нейната поява и нареждането до тях е меко казано срамно, защото тя е била член на социалната комисия в минали мандати. И това не е свършило нищо за правата и законните интереси на тези български граждани. Затова е изключително нагло, след като си загубил години на тези хора, след като си бил в комисии, които е трябвало да им решат проблема, сега да се катериш по тяхно нещастие и да се опитваш да спечелиш политически дивиденд. Това, което прави госпожа Нинова, е да убие този протест. Не зная съзнателно или не, но със сигурност това ще направи. Тя ще го убие с присъствието си. Господин Джамбазки, тази нощ България официално приветства решението на Македонския парламент, с което го казват, се слага начало на процедурата по смяна на името и евентуално бъдещо интегриране на Македония в Европейския съюз и НАТО. Това наистина добра новина ли е и това първата стъпка ли е само на фона на факта, че има там, разбираме от новините преди малко, доста процедури, които следват и чакаме все пак одобрението и на Гърция, където също имаше трусове. Знаете, от днес Ципра става и външен министър. Това е със сигурност добра новина. Но както видяхте типично по-български, като класически български политик, господин Заев се стича пак отново и пак прави поредна грешка. Исторически ден за Македония, каза той. Исторически ден ще бъде, когато бъде завършена процедурата. Ние, мисля, че 1871, ако не се лъжа, дали направя някоя глупава грешка, апостола пише в едно писмо до Панайот Хитов, пак се цели сме изпарни и пак не се научихме кашата да духаме, с идеята, че не се учим от грешките си. Заев в този референдум направи десетки политически грешки. Преди малко направи още една. Тича веднага да се закичи. Той прави също като Нинова, между другото.
Та не случайно, като Нинова. Не случайно са от една партия, нали, социалисти са. Те се опитват да направят, да се прикачат към някаква кауза и от национална да направят партийна. Смяната на името в Македония е тежък процес, но влизането на Македония в Европейския съюз е национален процес. Той не може да бъде национална кауза. Не може да бъде въпрос на партията на Заева. Той се опитва да го сложи на ревера. Помните ли, тук имаше една мадам Яси, казаха на времето, която много искаше да се закичи значката, че тя не е вкарала в Европейския съюз. И така преговори условия по обща финансова рамка, буквално обрече българското земеделие на смазването, овощарство и животновътство. Та това прави Изаев, прави такива тежки политически грешки. Разбира се, нашия национален интерес е да няма граница между Охрид и Черно море. Нашия национален интерес е да разрушим една стена, градена 70-80 години антибългарска, по общата ни, която разделя братовчеди и семейства. Така че да, Македония е добре дошла в Европейския съюз и в НАТО. Това ще бъде добре за нас българи, това ще бъде добре за нашите братя българи в Македония. Но аз на местото на Заев не бих тичал по този начин, защото има още 4-5 важни гласувания, а неговото мнозинство се крепи на 7 купени депутата от ДПМНЕ. Те както са купени в тази посока, така могат да бъдат заплашени и дръпнати в другата посока. Съвсем очевидно е това нещо. А ние там трябва ли да правим нещо повече в тази ситуация? Трябва ли, освен да приветстваме, да направим нещо друго, за да защитим и нашия собствен интерес? Да, разбира се, в режим зад сцената и зад прожекторите. Това, което трябва да прави българската държавност в момента, както виждате нашето поведение. Ако има някой, който може да говори и трябва да говори по тази тема, това е ВМРО. Защото ние това правим от както е създадена тази организация за 125 години. Но както виждате, в този момент, който е безспорно изключително важен, нашето поведение е съвсем обрано с цел да не провокираме реакция на антибългарските сили в Македония. Защото ако ние тук сме активни в момента, това ще ги възбуди онези, които са на сръбска служба и на чужда заплата, да излезете и да кажете, ето ги тук Джамбаски и Каракачанов, най-големите врагове на античкия македонизъм. Сега са доволни. Да. Да. Добре, дори да приемем, че в Македония нещата се подредят както трябва, в Гърция ще се подредят ли? Никой не може да ви каже, там действат едни същи сили. В Македония, в Гърция действат тези сили, които 1913 година забиха нож в гърба на България. Съюзниците разбойници. Това е вечната, тя не е вечна, ние ще разбием и ще разрушим окончателно. Това е вертикалната ос Белград Атина. Те работят заедно. Както разбрахте от скандалите в Гърция, тяхното външно министерство има тайни фондове в размер милиарди евро да финансира медии в чужди държави. Медии в Албания, медии в Македония, съм убеден, че в България. Да правят пропаганда, прогръцка пропаганда. Прогръцка пропаганда в Македония, защото всъщност нашия най-голям проблем по темата Македония не е Сърбия. Сърбия върви към своя исторически край, ще получи заслуженото си. Знаете, тя като Нокия е Сърбия, всяка година нов модел и все по-малък. Там продължават процеси на разпад, ще има още процеси на разпад, но всъщност опасността идва от гърци, които се опитват да завземат територия, както са го правили от средновековието насам. Между другото, преди седмица, ако не се лъжа, имаше такова развитие, излезе новина, че тези общи българо-македонски комисии, които разглеждат учебниците по история. Фалшива новина беше това. А фалшива новина ли беше? Да, че едва ли не са се съгласили. Че са дали заден, че не искат, че това било тяхната история, че старата история не подлежала на дискусии, нямало да се. Най-вероятно има и подобни мнения, но там от страна на Република Македония в тази комисия има 2-3 чугунени дървени философа, такива югославски чугун, Титов чугун, лят 60-те години. Това дрънчи на кухо и никой не може да бъде поместено. Там въпросът може да се реши само биологически. Този, докато е жив, Титова омладина, ще вика, друже, Тито, ми ти се куне му. Нали? И това няма да... Биологически трябва да се реши този процес. Това природата си знае работата. От само себе си ще се случи. Много малко време имаме до края минутка. Моля ви да коментирате, защото от вчера сте пуснали статус във Фейсбук срещу поредните случаи, в които роми нападат българи. Сега четох за този случай в Айтос. Вие цитирате информация на Флагман, където човек е влязъл в бар и е бил пребит. 20 и няколко годишен младеж влиза не в бар, влиза в някаква кръчма да си купи две бири. При което местните примати, обитатели на този... Моля ви да запазим добрия тон и без квалификации убий. Тези същества по друг начин, освен примат. Единствено по този начин аз мога да разпозная същество, което е на два крака, но хваща брадва, кирка, мотика и лопата и отива да убива друг човек, защото е влезъл в бара. Но вие призовавате да властите, защото вчера имаше инциденти в да ромската махала Надежда в Сливен, имаше ранени полицаи, вие призовавате властите да стрелят, за да знаят хората, че има наказание. Ако това направите това, ако отидете в Съединените щати и вземете не брадва, но торезачка, и нападнете полицай, първото нещо, което ще ви се случи, да си броите дупките по тялото. До 18 ще ги докарате със сигурност, защото толкова патрони имат в служебните си пистолети. А тук,
заради 20 години разпад на държавата, българските полицаи нямат подкрепата на обществото. Обществото хихика и стои по-настрана. И когато български полицай защити държавността, българската държава го съди, или преди беше така. Полицаят Лулеев от Добринище, Гоце Делчев и Банско, полицаят Чавдар, как се казваше, или Чавдаров от Казалък. Всичките тези истории бяха, когато български полицай е защитил български интерес и е наложил реда, държавата го съди. Трябва ли трябва да се смени вътрешния министър, както поиска Волен Сидеров, между другото? Не мисля, че трябва да се смени вътрешния министър от. За да има повече внимание към полицаите, уважение към техния труд. Доколкото си спомням, последните 5-6 вътрешни министра, това е най-подготвен човек да бъде вътрешен министър. Той е израсъл от милиционерското училище в Пазарджик, полицейското, разбира се, но те така си го наричат. От това училище минал е през цялата структура и е сега на върха, и не мисля, че в системата има по-подготвен от него в момента. Много ви благодаря, господин Джамбазки. Ангел Джамбазки, евродепутат, заместник-председател на ВМРО. По темата, с която започнахме, има официално изявление от страна на НФСБ. Националният фронт за спасение на България остро осъжда манипулацията на думи на вицепремиера Валери Симеонов и използването на децата с увреждания за политически цели, а именно дестабилизация на правителството. Това казват от партията. Иначе НФСБ не поставя под въпрос болката на всички майки на деца със специални потребности или съдбата на всички хора с увреждания в България, а лидера на партията също не поставя под съмнение здравния статус на безспорно болните деца, но с израза уж се е възмутил от недопустимия стремеж на някои майки лидери на протеста и представители на и председатели на опозиционни партии да използват нещастието на тези деца за комерциални и политически цели, се изтъква още в позицията. Както виждате, без да сега го четете, сега е излезло, моето мнение е подобно. Благодаря ви много. Ангел Джамбазки, следват новините с Камелия Стоянова сега.